Къде сме тази вечер, газе? Как къде? Ще следваме тълпата, момче. Стигаме, питаме, дай бърза крачка, че ще изземем да изтървем кулминацията, батка. Клуб Лексикон репрезенти, единственото място, в което са звездите, ама не е тия тъпите от байнер, от които те болят душите. Добре дошъл в моят град, града на мечтите. Звучи ли ти познато, брат? Ямбъл е място от клубата Лексикон, единственото включе, в което може да се чувстваш като дом. Стълбите изкачвам, вратата се отваря, вътре какво да видя, баси рай, как ще се умая. Ще призная, това е мястото, за което си мечтая. Обстановката е яка, баса пускаме в краката, а барманката някак си позната. Бутилка ми подава с усмивка на устата и баси кефа, огънаха ми се краката. Тайно аз си викам, не мога, усещам нещо, тая вече ще се случи. Завъртам колелото на късмета, също като прикъци. Джакпота, печеляща и благодаря, чуда се да плача или да се смея. Вибрирам, репирам, усещам партито е мега яко. На път съм аз да колабирам, избирам да хвана микрофона и да почна да рапирам. Добре дошли на всички, казвам аз, ръцете горе, подпаля ги с моя глас. Мястото е Лексикон, тук за вас. Добре, че беше дома, реализирам всичко тук за нас. Благодарим ти, готин, ей това е крещят от хората за глас. Дай пак, и пак, и пак, и пак да ни пуска този бас. Нека да не пренебрегвам и нежната страна, последните ми редове с комплименти, красивите жени от Ямбол, най-големите оферти. Мечтата на всички извънземни с чар и грация. Телата като изваяни са тъп, всеки мъж разтапя се във вашите ръце, дори и ги превръщате в момче. Но това е друга тема, стига толкова, че времето тече. Ще взема да обърна внимание на момичето, което цяла вечер гледаме. С роза в ръка пристъпвам бавно, джентълмена в мезове. Клубата Лексикон, запомнихте ли го добре?